Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да си направите този класически, супер елегантен и красив грим, но същевременно изключително лесен, с употребата на минимално количество продукти. Останете с мен, за да видите как. Започвам с основата. Ползвам матиращ фондютен, който да издържа дълго върху кожата, за всеки вид специален повод, който искаме гримът ни да бъде по-устойчив и издръжлив. Нанасям го и върху клепачите, като по този начин го ползвам като основа за сенки. Избрах да използвам и тази палитра за контур, от която взех светлия цвят, за да просветля зоната под очите. Нанасям го с гъбичка, като по този начин получавам най-натурален ефект. Можете да нанесете цвета в центъра на лицето, като по този начин получавате highlight ефект. Използвам по-тъмния цвят, който е с една идея по-топъл. Избрах да го нанеса малко като бронзант, не по-точно като контур, тъй като когато слагаме тъмно червило, ярко червило, е хубаво да нанесем и малко цвят върху лицето, тъй като в противен случай може да изглежда прекалено бледо. Накрая фиксирам със съвсем тънък слой пудра, както очите, така и лицето, като по този начин сенките, след което ще се преливат по-добре, и така запечатваме основата от фондютен, която нанесохме, за да издържа и по-дълго. И тук вместо сенки реших да ви покажа, че може да използвате и палитрата ви с руж или пък бронзант и върху очите. Нанасям светлия хайлайтър цвят, дори и с пръст върху очите, изключително лесно е. И този топъл ръждив цвят реших, че се комбинира изключително добре с бронзанта, който нанесох по лицето и въобще с червени устни. Нанасям го съвсем леко с гъвката на окото с помощта на четка и преливам, като след това ще го пренеса и под окото. Тук по желание може да използвате и бронзираща пудра или пък въобще сенки. Мисля, че всеки има подобни цветове, които са изключително натурални. След което се връщам с четка, отново със светлия цвят нанасям и вътрешните ъгли и под веждите. Следващия трик, който ще ви покажа, е да използвате молив за очи. Ако сте начинаещи в нанасенето на очната линия и въобще гримирането, това е много лесен начин да очертаете очите. Вземете малка четка, с която вземете директно от продукта и нанесете върху клепача. По този начин е много по-лесно да очертаете очите, не е задължително да сте толкова прецизни, а и става изключително лесно, тъй като моливът е мек и кремообразен и много лесно се плъзга върху клепача. По желание, разбира се, може да използвате и стандартната очна линия, ако това ви е по-лесно. Използвам молива и за да очертая под миглите. И след което реших да нанеса и съвсем мъничко светло-розов руж върху скулите, който се комбинира много добре с червеното червило и създава съвсем лек свеж акцент върху лицето. След което добавете спирала и мигли, ако прецените, и можем да преминем директно към устните. Тук използвам палитрата с червени червила. Виждате колко наситено пигментирани са. Избрах най-тъмния винено-червен нюанс, който директно нанасям с чечицата, която е в палитрата. Изключително лесно да я вземете и в дамската чанта и по необходимост да поправите червилото по-късно. След което, за да добавя обем, използвам по-светъл нюанс червено червило в средата на устните. Не забравяйте да попиете с салфетки излишното количество, за да не се размаже по зъбите ви. След което използвам любимия ми хайлайтър, който нанасям върху скулите и леко дори върху деколтето. Ако имате кожа на показ или ако раменете ви са на показ, също изглежда много добре за специални поводи и снимки. Накрая довършителните щрихи са, разбира се, прическата, бижутата, ако решите да добавите. И с това вашата визия за специален случай е готова. Надявам се да ви хареса видеото и да бъде полезно. И не забравяйте да се абонирате за канала на My Makeup за нови клипове или пък за моя канал Makeup But How. Това е всичко от мен. До скоро!